името на госпожа Петя Евтимова. Аз наистина още веднъж ще казвам, че съм много благодарен за това, че тя за втора година, още миналата година, когато свършваше събитието в Варна, тя каза: айде, кога ще правим следващото, което е много, много голяма мотивация за нас, че ни подкрепя и държавата в това, което правим. И се надявам, че държавата ще продължава да ни подкрепи, ще ни подкрепи финансово по-добре. Искрено се надявам, за да можем този младежки фестивал да направим още по-голям, да направим европейски и младите хора от цяла Европа да идват във Варна и да се забавляват заедно с нас. Уважаеми господин Пазитов, господин Илиев, скъпи млади участници, за мен наистина е истинско удоволствие да участвам за втори път на тази национална младежка среща. И ми позволете да започнем като благодаря на организаторите за темата, която се избрали напълно в контекста на Европейската година на доброволчеството, както и на домакините от община Варна за възможността, която предоставят. Аз няма да се спирам на това какво е доброволчеството за младите хора, по-скоро очаквам да почуя от вас днес и утре по време на дискусиите. По-скоро бих искала да ви кажа, че избрахме да ви представим 3 презентации днес от страна на Министерството на образованието